Здравейте, приятели! Аз съм Криската и днес ще играем за първи път в канала FC Mobile. Както виждате, нова игра. Аз знам какво се прави. Ще играем в Versus Attack. Днес ще започнем с нещо малко за начало. Пакети. Малки пакети. Не мога на тази новата анимация. Но ми е странно. Да почваме Versus Attack. Съм Legendary 2 днеска, ако стане поне Legendary 1, защото е трудно, то не е лесно. Ако станем днеска поне FC Champion, че е идеално. Шма боли. Ще видя поне колко пакета ми остават, че да имам гарантиран локаут. Не, защото искам да имам. За момента какво да? Как го излага? Най-любчи метки. Миналото играча ми ДСВ кашоти. Не речи си. Види джуниора. Кокнат съм хора, защото то трудно ще се побеждавам. Фак! Не е добре. Чака добре, но не е добре. Се му мишат още един гол. Пича му е лесно, като е pay to win, предполагам. Повечето хора в тази игра са pay to winъри. То пича има гарят без всичко има. Падна му нищо. Ще видя само едно нещо. Тук са 7. Пул Б. Тук са 7. Кристиан. 5. Значи отваряме такива. 16. 6 не остават. Значи задължително трябва да станеш чемпион, да мога да потваря малко. Я стоите малко. Чуваме на меню. Мейн меню сета. Няма бе. Сериозно? Пич, той е скъпавел. Вискович, брат.
Вискович. Каква е логиката на Димарко да има карта като той? Има 119 към нормал. Или искат да обмениме? Защото имам 18 000 шарта. Че да си купя Педри или някой друг. И тази карта не е зле. Главно искам Педри, защото не има кефи. Не, ако трябва ще обменя картата, ще обменя. Полбъкът ми даде нещо от пола. Ще трябва да си взема това за пола, защото ще се кефя ако взема, защото там са... Ако и на тоца ми остава по... се... муцкащи. Това вратар е много стар. Продължаваме. Ако искате да ви покажа как да се направят такива гладки настройки, гледайте шортовете. Може и да пусна едно видео на шорт как да се направят такива гладки настройки, защото началото не е толкова гладко. Мале. Добре, то ще имам шанс. Не като падна, Legendary примерно 2 съм бил. Като падна Legendary 3, ми дай някакъв слабак да мога да бия. Само да обиждам човека. Ако ми гледа видеото, нали. Не че е слаб, просто трябва да си промени малко отбор. Добре. Мале миле. От отбора ми съм го очаквал. Нехе. У, 110, 120. То ясно кушаме да се тая. Вау! Добре. Хиляда. Ух, се наявах. То е 21 хиляди. Добре. Значи върсам се така. Като отварях се чудих какви са тия лукаци с книга, какво са чоко, какъв тос. Съм просто... Окей. Да, тук мой, аз да ям бой. Ще имам по-добър от него, че мой да е много скил. Много скил. Така че, да видим. Гучи му ми пречи. Как? Та карта мразя. Не съм я футболист, как просто е. В играта е много добър футболист. Много. Дуей. Някакъв дуе защитник. Братът на Дезире Дуей, мисля, че е това. Ако не се лъжа.
кърпича може. Човека може да го бия. Ще взема 2 звезди и ще остана. Ще ми трябва една деветка. И имам шанс за легендари една. Добре, само такива опоненти ми дай съм. Доволен. Да, слабо вкарах. На слаб. Али, ако гледаш видеото, гледаш видеото, който няма. Нямам се сърдите. Чукам, ще слабо. Добре. Ой, папа. Ей, това ще е само неизвестно. Какво случи? Нали, повечето случаи е става. Чемпион не забравя. Ривалдо. По физиономията на обаче той. Ще ме боли. Ще ме... наравно сме. Това ще... Амор. Тук ще спорвам матч. Away. Home. Ливърпул. Реал Мадрид. Добре. Ако не е в това, ще видите защото как станеш чемпион за... Не мога. Поне легендари едно. Малко по-бързо. По-бързо. О, но се дъждя. Тюминджа. Те снимам като такова, като менеджер вече да. Не се съм да има. Ихи. Те пича се отказва. Може се отказвате. Разбирам нещо. Искате да сте гледали в черпя или какво? Добре се. Пич. Уж посадили. Готов? И легендари едно. И гайз, до тук ще бъде това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, лайк, subscribe, аз бях Криската и чао!